да ме пипнеш и с пръст не можеш. Рими от арсенала в Къзен Лък, Гънзен Розес. Нямам си господар, но пък съм оръженосец. Убиеца е на свобода и му се дърпа козенца. Може ли да съм с най-силен почерк, независим от птичи или от картичи поглед? Говоря повечко за майка ти, де. Да, така е, възхищавам се на задника и като стария маец. Немаш си идея кой съм, кво съм. Запа знаеш, боли тече па горе шишетата, а на здраве. И раперските усти затиснати са шут. Дигни си ръцете, за да спрат да тежат. Дигни, вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Дигни, вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Дигни, вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Какво ще правиш, бежо мъч? Отварям магазин за текстове, МЦ-та, убедете се, 150 лева парчето, пресметнато с ДДС. Естествено те тествам да не си поредното ГВЗ. Има и предварителна сума, трябва да се внесе гаранция за векове, започеш акове. Кредитни, дебитни, бате, приемам и чекове. Честно, не. Спаци в ръцете, приветстваме, ако си на вид на 20 бинки, бихте песно без проблем. Не ми отдели естроген, защото ти казах, че всека песен ти е някакъв екскремент. Най-малкото, защото се разбрахме от първия път, нали? Дигни си ръцете, за да спрат да тежат. Дигни, вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Дигни, вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Дигни, вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Този как си мисли? Желаещи да рапират крайно и нагло, смисъл доведете ги да се запознаят. Ставко си говориме много за битове и графити, за пички и наркотици, за всичко, което си мислиш. И рими мода редиме, но без закачки младши, защото могат да те накажа по ужасен начин. Ааа, насериозно ли се взе? Първо способностите и после отзивите, моето момче, не искаш да си отуния рето, са набрали скорост и скоро ще имат нужда от специална помощ. И не искаш микрофона, ако ще пъплиш като бета дъп. Дигни си ръцете, за да спрат да тежат. Аре да не ходите на ведения.